може и с моите да го направя. Сега гледайте. Дюбник. Грибачка. Стига се клатиш като мъжега. Не! Как следва най-смешното? Сина! То申します。Къде? Воен удар. Бояне, чак. Чакай. Не искаш да ми това. Чакай да го видим това. Това е нещо метално. Да. Не изпуснах си гумнофона. Гледаш ли е тук вътре? Чакай. Какво? Чакай, я покажа на камерата.
Хора, това по-смешно, това не се вижда. Представете ли си обувката на някой да се скъса? Така ще стане. Защото вече аз съм преживявал това. Чикит. Ложката, вижте, хора. Това не е реално. Това пък още. Това пък още повече. Ти хора, това не е реално, ама това пък още повече не е реално. Виж. Гипсикам се. Вижте. Чекай малко сега. Гати. А това вижте сега. Делфин. Делфин. Това е магнит. Я бе. Какъв магнит, бе? Не е магнит. Това не е магнит. Това не е магнит, казвам ти. Чакай, дай я проверим. Хора, сега ще проверим това дали изобщо е магнит. Не е магнит, хора. Оказва се, че тази пластинка не е магнит. Сега Боян се опитва да изкара. Как трепа. Хора, вижте сега каква глупост ще направим. Така, дай, Бояне. Ето и... Това. Ето, за това металното ли да го свърши? Да. Чакай само да го оправя. Чакай, ти го вдигна. А това беше много странно. Буквално като го пуснеш, мислех си, че тръгна на там е така. Чакай, дай. Ето. Това направо. Сега гледате ли? Сега представете ли с това да гръмне? Сега представете си. Но. Подявали това нещо. По метала не. А? Айде да не го правим. А, да, по-скоро може да махнеш. Не да го махна. Не може да се махне. Хора, ако ви харесват нещата, които правим и глупостите, абонирайте се за канала и оставете един лайк. Не забравяйте. Как? Това как да го захвана? Не ти да заглъждаш. Прегазали сме ягодите. А не сме добре. Давай сега.
Смея се на резултата, който ще стане. Смей се. Той ти може да станеш част от резултата. Сделате така да завърта. Чакай, тук май направихме малка авария. И да се завърти с 2 км и съм вентилатор. Тачанта. И малко с... защото е дъска. Това е магнитно. Виж? Да, това е магнитно, може да му вземе магнита. Как? Чакай, дай чантата. Еми хора, видяхте. Чакайте сега. Май ще я много да изляза. Трябва да опиташ с това. Може ли? Ще... И сега това вече ще стане. Да, то трябва да стане. Не така по средата. ли? Не по средата. Искам да видя какво ще стане, ако бъде по средата. Ще стане вентилатор. Сега хора ще опитаме да го направим това на вентилатора. Чудо се къше как ще стане. Давай. Чакай. Да опитам. Дай. Виж. Чакай, дай. Не мога повече. Обидай. Чакай. Направи го по-бързо. Чакай, искам да опитаме с нещо. Батерията на вентилатора. Защо? Само това да изпробваме. Искам да изпробваме това. Не, това пак се стопива. Чакай да направя пръчката. Пръчката по средата. И да. И е така. Да загубиш ще се свича. Тя изчезна. Тя е пръчката. Пръчката Много е готино, виж сега. Прави дупки. Сега връщаме се обратно към тези бутуши и може би ще ги фърляме. Боян, чакай. Айде сега ще узгаме бутушите. Само да се направя. Айде, удариха се. Абе, чакай, Боян, чакай. Опа, ще му удари. Хора, защо колко нещо намерих? Вижте. Сега. Това готино нещо. Ще го жертваме. Айде да готвим бутуши. Чакай. Махни скарата, ако може. Ето тук отдолу да служи. И хора. Ето. Чакай да разпределим малко от тези неща така. Чакай. От тази страна ще позиционирам камерата. Или не, хора. Не знам как да сложа. Камерата е така май добре. Така, май добре. И така, изчакай, Бояне. Тук малко хартия. Да сложим хартия. Хартия? Ой, да, супер камерата падна.
Ама суха бе, суха. Суха. Чакай, какво правиш, бе? Какво? Чакай, стигай толкова, стига топче. Давай. Чакай малко е така да сложим. Чакай да взема малко пръстки. Ей, хора, нека да видим. Чакай малко. Да видим с тази пръчка какво ще се. Сега, така. Само запалих. Е така. Това малко е с. Чакай. Чакай, Боя, нека да видим това, колко време ще издържи на огъня. 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. И на 40 секунди издържа. Бояна, и аз за мен ще си взема щепка. Хора, вече и ние си имаме щипка. Ето я. Ма ти си най-добрата. Хора, вижте. О, лато. Що? Що не искаш да фокусираш, бе? Фокусирай. Тук камера. Кръм, виж. Кръм. Ми хора, май няма да е много добро качество. Обаче все пак добре запалихме огън. Вижте. Чакай малко. Те, че има пластмаса от обувките. Е така да се... Чакай. Телевизионната кула се пали. Тук, да видим. Ето тази лайсна, дали въобще ще да издържи на огън. Не, ще се свие. Тя буквално се превърна в комин. Трябва ми много дълго. Чакай! Хора! Това е дълго парче. Така, малко ще го... Аз събирам. Окей, имаме си коминче. Ето, вижте. Коминче. И хора, нека да чакаме сега дали кога лайсната ще се свие. – 28 минути. Бояна, може да не мърдаш обувката? Чакай. Ето как да обърнем обувката. Тя лайсната. Сама гори. Абе, брат, защо лайсната не се е свила, бе, човек? Ето така, още малко огънче да има. Ето, готово. Хора, лайсната гори сама. Не знам как Започва да се топи, виж. Не, остави. Трябва да гледаме колко време ще издържи. Тя вече май седи около 5 минути. Около 5 минути и почти се стопила тази лайсна, обаче все пак не се предава, все още се държи. Ето тук се е стопила. Ето.
Тя е Докато се пластмасова. топи, аз ще сложа така. О, what? Чакай. Хора, тук излиза огън. Чакай. Да сложа. Внимай да не запалиш камерата, Бояна. Хора, лесната започва малко. Може да спреш да буташ лесната. Хора, лесната започва малко по малко да се предава, обаче ще изправя леко. И хора, пак лесната си е права. Обаче този път не знам как не се предава. Хора, вижте. Дай видим колко секунди ще издържи. И не може да изгасне. Да не може. О, хора, лесната се предава вече. Малко по малко започва да се предава. И хора, Ей, хора, лесната вече се предаде. Чакай, че не мога да го изкарам. Аз ще го изкарам. Еми хора, мисля, че това беше за днес. Абонирайте се, оставете лайк и чао!